Здравейте, приятели! Косопадът е неприятно нещо. Затова хората са ми поръчали. Една жена ми поръчала точно този продукт. И утре ще изпратя със секунд. За кум. Така се казва билката, която помага за бани при косопад. Ето я билката. 20 грама е билката. И сега ще обърна камерата към билката да я видите как изглежда в пакетчето. Едно пакетче 20 грама и утре изпращам, за да се радва жената, че ще си помогне при косопад. 0889-89-30-98 е моят телефон. Аз съм Диди и продавам билки от 2017 година. Сега ще ви покажа етикета. Ето вижте, мили приятели, това е билката за кум, която помага при косопад, за бани при косопад. Ето тук на самото пакетче, отзад си пише до септември 2025 година, 20 грама за кум, за бани при косопад и как се прилага начин на приготвяне и дозировка. И аз сега с удоволствие ще ви разкажа за този продукт, но първо да ви покажа, че скоро ще участвам в една платформа и ще има етикет на билките. Билките на Диди. Едноличен търговец ета Димитринка Благоева, дистрибутор на Съни Ямбъл от 1 януари 2017 година. Имейл има, телефон на 0889-89-30-98. И моят онлайн магазин, сайта ми dimitrinkalom777.com, където всеки прави своят избор и поръчва билки. А на пакетчето ми, приятели, на самото пакетче, пише, че нали, начина на употреба и дозировка, ето сега ще ви прочета, за да направите своят избор. Може да се използва при бани, за бани при косопад, както ви казах, за кум, билката за кум. 20 грама пакетчето. Отровно е и само външно се ползва. Начина на приготвяне и дозировка. Една супена лъжица листа, киснат 8-10 часа. В 300 грама вряла вода. Прецежда се, втрива се в корените на косата, чрез памучен тампон само вечер. Вечер се втрива в косата, за да има продължително действие през нощта и да има ефект. Така пише, че една супена лъжица от листата киснат 8-10 часа в 300 грама вряла вода. Прецежда се, втрива се в корените на косата чрез памучен тампон вечер и пише отровно само външно да се прилага. Ето, за бани при косопад. Ето. Така, мили приятели, сега аз като съм ви разказала за този продукт, а вие нали обичате да помагате на хората, може да помогнете и на други хора, защото много хора страдат от косопад, като споделите това видео в социалните мрежи с познати, приятели, близки и непознати от социалните мрежи, защото ще помогнете както на вас, на себе си, така и на ваши близки, познати и непознати от социалните мрежи да предотвратят косопада си. Така че като ми поръчат, аз ще им изпратя билката. И благодаря, ако споделите видеото, благодаря на всички, които се абонирахте за мой YouTube канал и споделите моите видеа, защото те са полезни за здраве, дом, бит, ежедневие. Продавам продукти, обаче най-вече билки от А до Я, над 400 вида имам. И пласт, бутен ред, всички билки имам, защото хората непрекъснато ги търсят, така че обадете ми се, ако ви трябва дадена билка, ще ви изпратя. Бъдете здрави! Днес е ден на прошката. Аз ви пожелавам честит празник, ден на прошката. Простете си на себе си, на близките, на приятелите. Аз прошка искам и прошка давам на всеки. Затова, мили приятели, бъдете благословени, бъдете здрави и благословени,
С много хубаво настроение да бъдете и прекрасна, успешна и хубава нова седмица ви пожелавам. Бъдете здрави отново ви пожелавам. Чао, мили приятели! Здраве и благословения! Здрави и благословени! Чао! До скоро!